Искаш ли всеки ден да е изцяло под твой контрол? Добър ход! С новите превръзки Everbell FlexiMove си готова за всички предизвикателства. Прецизно разположени зони за максимално попиване, защита от протичане и нова форма за повече гъвкавост гарантират твоята сигурност. С Everbell FlexiMove си победител във всяка ситуация. Everbell FlexiMove. Движи се свободно. Милка. Толкова нежен и изпълнен с най-доброто от Алпите. Толкова истински, че само едно парченце ще те отведе там. Милка. Едно парченце и си там. Откакто измислиха GSM-те, мъжете започнаха да спорят на кой му е по-малък. Аламинут. В четвъртък и петък от 17 часа само по BTV Comedy. Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в ефира на най-смешната телевизия BTV Comedy от нас, трите грации. Макар и в тази телевизия да гледаме на живота от към смешната му страна, ще ви кажем нещо съвсем сериозно. Само тук повторенията на Господари на ефира се излъчват цели 2 пъти на ден. От 13:30 и от 19:30 часа. Ако ние не сме ви достатъчни, там може да видите и Димитър Рачков. Нали? Ма това само ако... Нали?